И здравейте на всички! Днес ще разгледаме новия, т.е. първия жребий за плейофи в Шампионската лига, новия формат. Жребия се стига точно преди около час и нещо, като сега ще реагираме сега с жребия за плейофите, разбира се, но за на финалите са тегли най-вероятно след матча, които са вторите матча вършат на 18 и 19 февруари. Най-вероятно 20 и 21 февруари ще е жребия за осмина финалите. Но сега ще разгледаме Клуб Брюж, Аталанта или и Борусия Спортинг Лисабон. Според мен Брюж Аталанта си е сигурна в победа на Аталанта. Трябва да победи повече даже от 2 гола. Борусия Спортинг обаче ще е интересен матч. Борусия нямат при заснемане на това видео има тренер вече, но сега Нико Ковач, който назначиха Борусия Дортмунд, според мен не е най-добрият избор на Дортмунд, като имаше свободни треньори от сорта на Томас Тухел. Да, знам, че бе треньор на Байер, но все пак Томас Тухел даже един Тързич още е свободен агент. И да кажем още много различни треньори от Нико Ковач. Пак хърватски треньор, който избира ръководство на Борусия Дортмунд. Сега други свободни треньори, като Хюахим Лов, смисъл световна шампион с Германия, Ерик Тен Хаг също е добро, Шави, Пауло Фонсека, Ватал Мадзари, Масимилиано Алегри и още много, които могат да изберат. Според мен най-доброто беше или Шави, или да завърнат Един Терзич. Но ръководството най-доброто от неговия отбор, което мисля, че е това, но Спортинг без Рубен Аморим са съвсем различен отбор, дори да не са подали нито една от звездици. Георги е в отбора, Гонсало Инасио, Мотен Хюман, като цяло всички са в отбора. Но в лятото мисля, че много футболисти напуснат Спортинг. Така, преминаваме към най-интересно, събавя да кажа. Жребия, това как става. Значи, 4 квадратчета, тук има по 2 мача. Тук Аталанта Брюж е разделен на едната страна, Борусия Спортинг на другата страна. И ще тегли жреби дали победителя от Аталанта Брюж Спортинг Борусия, пример Борусия побеждава Спортинг и Аталанта Брюж играят Борусия и Аталанта печели, например, и Аталанта ще играе срещу победителя Аталанта ще играе, ако победи Брюж срещу Лил или Астън Вила. Също и на Дортмунд ще играят срещу Лил или Астън Вила. Зависи жребия, като тук. Добре, сега ще видим най-интересната четворка, които ми чука Селтик са обречени. Селтик ще играят срещу Байер Мюнхен, но бомбастичният матч е Реал Сити. Два отбора в много лоша форма този сезон. Много лош защити има двата отбора. Мисля, че тук даже ще има много голове. Много голове ще има тук. От страна на двата отбора, защото защитите са им отвратителни. Ама нападението горе-долу им става. Кирен Пемпен ще разпиши заедно с Холанд. И победителят от тези две двойки се изправят и срещу Атлетико или срещу Байер Леверкузен на финал. Сега за четворка състои от два нидерландски отбора и 2 италиански. И Милан се изправя срещу Фейенорд и ПСВ се изправя срещу Ювентус. Победителите от тези две двойки ще се изправят срещу Арсенал или Интер. И накрая четворката на моя любим отбор Пари Сен-Жермен се изправя срещу френския отбор Брест, който пеже победител с 2-1 на Парк де Пренс. А Монако се изправя срещу Бенфика. Победителите тези две двойки се изправят срещу най-злощастния жреби или Ливърпул или Барселона, които са двата най-добри отбора в света в момента. Аз като фен на ПСЖ бих предпочел Барселона вместо Ливърпул, но като цяло не бих предпочел двата отбора. Бих предпочел в момента, например, да играеш срещу Ювентус,
Защото ако ПСВ бяха направили последния ден равенщо Ливърпул, а не победа, чакахме да сме на 15-то място, където са сега ПСВ, където играят срещу Юве, и чакахме да играем между Арсенал или срещу Интер, което пак не е добре, но да кажем, че Барселона ще е по-бързо, ще е по-познат съперник, защото Ливърпул не сме играли от 3-4 години, защото добри тактики има. По-добре защита имат от нас, Ливърпул. Отбор на Ханзи Флик обаче, тактиката им е твърде атакуваща. Пежи ще допуска голове всеки матч. Да кажем по няколко. Така че лош опонент за ПСЖ може да падне на финалите. И то не може, ще се падне лош опонент. И като цяло поговорихме си, да. Ето, на 12 февруари, ако не се лъжа, 11-12 февруари се изиграят мачове от плейофите. На 18-19 са реваншите, а на 21 февруари е жребе за 8 на финалите на Шампионската лига. И от 8 на финалите всичко си е нормално. Така. Това е. Реакцията ми за този жреби на Пари Сен-Жермен, според мен да кажем добър жреби за парижани. Не можехме, ни чакахме с това да се паднем срещу френски отбор. Аз съм молих само да не е Монако, защото Монако няма много добра история в гостувания, а ние първо гостуваме на Брест. А много интересно, че ПСЖ тази събота ще играе срещу Брест. Мисля, като гост. Което ще направим видео за моя прогнозиален състав на Пари Сен-Жермен за мача срещу Брест. Но според мен ще направя прогнози към 10 февруари за очакванията ми в мачовете. Ще говорим за ПСЖ, разбира се, след мача срещу Брест, който ще се играе рано. Ще се играе в 6 часа в събота. Да видим, аз тук мисля, че трябва да стреснем Брест още рано, иначе Брест много си повярват. Въпреки че Брест силното отбор имат само загуби този нощ шампионска. Реал 3-0, Барселона 3-0, се оставя от нас за оберат една тройка и ще се наред. И това е, хора. Оставете лайк и ще се видим следващия път. До скоро.